отиваме на пряката връзка, където е специалният гост тази вечер, Андрей Захаров, руски опозиционен журналист, издирван от руското МВР. Добър вечер отново, господин Захаров. Попитах ви дали се чувствате заплашен, защото ние в това студио с вас сме говорили, че вие всъщност сте в България. Женен сте за българка и живеете в България от години. И това е естествено много добре известно на руското МВР. Чувствате ли се заплашен? Не, докато съм в България, почти не съм, нямам такова усещане. Сега знам, че има държави, където аз вече не мога да пътувам. Да речем Сърбия е една от тях, но адвокатите ми казват, че в Европа, мисля, дори и те да опитват да изпратят молба или искане за екстрадицията, но сега, защото това е политическо дело и няма, според мен, и така казват адвокатите, няма да има никакво основание те да ми да изпълняват българските власти, я говоря. Аз така се надявам това искане, така че за сега тук съм спокоен, надявам се, че това, което аз мисля за България, че европейска държава, която няма да изпълнява такова искане, че тук няма никаква грешка и наистина съм спокоен тук. Господин Захаров, да припомним все пак на зрителите, защо сте на мушката на Кремъл. Най-малкото за това, че вие разкрихте коя е тайната дъщеря на диктатора Путин. С две думи? С две думи, защото след това разследване, за което вие казахте, аз бях наречен чуждестранен агент, който има такива закони, които са политически. Аз сега има дело в Европейския съд по човешките права Захаров срещу Русия за това, че Русия ме нарекла чуждестранен агент. И ако не изпълняваш този закон, вече първо те глобят, след това има дело и сега има такова дело срещу мен. Тоест, ние трябва да обясним на по-широката публика, че вие трябва във всеки един материал да казвате, че аз съм Захаров, чуждестранен агент и общо взето ви заблуждавам. А с две думи за незаконната дъщеря на Путин? Да, на 2020 година направихме тогава разследване, че тук най-интересното не е, че той има незаконна дъщеря, но са незаконна от коя гледна точка, че е родена, когато той е официално женен в началото на в 2000-та година. Но просто нейната майка е станала много богата заради тази връзка и нейни пари идват от неговия банк. Имат един банк, той се нарича Русия, между другото. И американските власти смятат този банк като портмоне на Путин. Така че тя е станала милионер заради тази връзка. За Кабаева говорим, нали? Не, Кривоногих. Тя беше преди Кабаева. Кабаева е след това. Да. Кривоногих. И никой не знаеше преди това за Светлана Кривоногих. И да, ние направихме това разследване. И след една година станах чуждестранен агент и знам, източниците ми казаха, че да, заради този и другите ми разследвания бях наречен чуждестранен агент още преди войната. Колко интересно, господин Захаров, в същото време има сведения, че Путин е побеснял, когато стана известно онази наречената голата вечеринка, която в крайна сметка не е било нещо особено. Тоест, много двойствен морал има Кремъл и изобщо се насажда в руското общество. Та трябваше да се извиняват и да ходят участниците до фронта, да изнасят концерти. Според тази извратена морал, сега просто не трябва да показвате, че има такива вечеринки. Но може да ги правите, просто не трябва да излезете, да ги показвате в социалната мрежа. А иначе, първо и второ, може да имате колкото искате жени, но не трябва да бъдете с мъже. Тук това, което Путин нарича традиционните ценности, е наистина много интересно, такава симбиоз на най-различни глупости. И тук да, смисъл, официално не трябва да показвате. А иначе в Москва има много луксозен живот, има най-различни партии и просто сега
те не трябва да бъдат публични. А иначе някой ще показва, ще покажа видео на Путин и той ще... се вбеси. Нали видяхте в началото, показах и колегите отново ще ги покажат страни от вас, тези два клипа, които са, разбира се, по някакъв начин карикатурни на едни много възрастни дами, които се връщат в пионерските си години, а други канят Рамштайн и казват, че руската бира е по-хубава от немската. Какво, а в същото време се милитаризира обществото? Какво става с руското общество? Първо, тези бабички се наричат бабичките на Путин. Те са много известни, те са Краснодар и правихме разследване за тях. Те са такива. Те съществуват за западните медии, да ги показват, че ето колко обичат Путин в Русия, и вие да ги показвате, те трябва да гледат глупове, защото ако изглеждат сериозно, вие няма да ги показвате. Те заради това съществуват. Но по принцип, като гледаме на най-различни проучвания, такива независими проучвания, дали с дълбоки интервю с хората, сега мога да ви кажа, че такава аудиторията на войната е не повече 20%. И тези хора, които са за войната, за продължаването, за продължаването на войната, за новата мобилизация и други неща. Но повече 50% хора, те няма да бъдат срещу война, те няма да излизат на протести, но те искат да живеят тяхне живот. И много интересно, че така наричани Z-военкори, журналисти, които са напълно за войната, в последните месеци те доста пишат за това, че руското общество не поддържа войната както те искат. Те като пътуват в Москва или в Петербург, просто всички живеят тяхна частен живот, който е нормално, но тези Z-военкори, те искат хора да бъдат по-дълбоко в войната. Тоест да се милитаризира обществото. Точно така. Да, но обществото не го иска. За сега не виждам. Тоест, има такава, не повече 20%. Те са много активни, като тези бабички и други. И като ги гледаш, може да си помислиш, че това е обществото. Но кажете, ситуацията е по-сложна. Можете ли да дадете с едно изречение отговор? Съществува ли някаква опозиция в Русия? Защото много се беше говорил, че след убийството на Навални има два клона. Единият е Ходорковски, другият, разбира се, на Каспаров. Имат между тях противоречие. Има ли опозиция в Русия? С две изречения. Мога да ви кажа с едно изречение, че още преди убийството не е съществувала опозицията, защото опозицията трябва да работи вътре в държавата и да има шанс да организира протести и да има шанс да участва в изборите. Ако това, го няма... което иска, да, това, което иска Захарова. Нали видяхте едно изключително нагло изказване днес по повод на България и дава съвет да се спазва свободата на словото и правото на така, на политическа дейност. Това по повод русофили, но всичко това съществува в Русия. Кажете, загубена ли е битката с пропагандата на Путин? Ние показахме една снимка, след малко ще я коментираме, на пропутинските политици в Южна Англия. Загубена ли е битката с руската пропаганда? Как ще ви кажа? Като журналист винаги търся откъде идва пропаганда. Ако, да речем, 2017 година аз правих разследване за Пригожин и това, което той правил в Америка през изборите 2016 година. Но пропаганда трябва да има доказателство, че тя идва от Москва, да речем, и от Russia Today, и от други медиа. Когато хора поддържат по някакъв начин същите наративи, като Кремъл ги поддържа, според мен, това е моето мнение, има голяма грешка на политиците на Запад, не само в Европа, също в Америка. Ако има същите наративи, които Путин говори и хора ги поддържат, речем в Словакия или в някаква друга държава, България веднага да казва, че те така мислят, защото те са под влияние на руска пропаганда. Защо така казвам? Защото 20 години Путин в Русия повтаря едно и също. Ние, руските либерали, мислим така, защото сме под влияние на западната пропаганда. И според мен, това е моето мнение, ако хора поддържат някаква гледна точка,
Политиците трябва да разберат защо те я поддържат и може би да работят с тези хора, да ги обясняват каква има друга гледна точка, а не да ги наричат веднага. Вие сте под влияние на европейската пропаганда, като Путин на нас казва, или на путинска пропаганда. Да, и наистина можем да намерим по някои телеграм канали, сайтове и други неща, когато пропагандата работи. Но когато хора просто поддържат някакъв наратив, да речем, сега проучване показва, че повече и повече хора в Европа казват ни, според нас преговори трябва да започнат веднага. Разбирам защото така мислят, но има политиците, които казват, а те така казват, защото те са под влияние на путинска пропаганда. Според мен това е грешка, защото трябва да има разделение. Да, тук да казваме, че има пропаганда, защото по парите вървят, не знам, информацията върви от Москва или от някоя друга държава. Или хора по някакъв начин, или политиците им са създали нещо. Условията да мислят така. Точно така, да. Много ви благодаря. Че, това ми е отговор.